искам да заявя официалната позиция на ръководство на ЦСКА. Значи ние от момента, в който излезаха на райта за тази седмица, знаехме какво ще бъде съдийството. Официална жалба ще пуснем срещу съдията на този матч. И искаме този човек повече да не свири матч на ЦСКА. Значи това просто днеска беше недопустимо. Пак казвам, той съдя, официалната позиция на клуба е, че не искаме повече да свири наш матч.